Да, разбира се. Как няма да го видим? Виж колко е красиво. Може да не го видим това красиво място. Това е екологически чистия район в Цюрих. Кулата. Тук коли не са движат, само хората пеша. И колелетата идват. Да, Вяно. Да, Ванджелинки. Къде идват колелетата? Ще видим откъде. Някъде трябва да има път. Асфалт. Сега ще го намерим. Колко сега има все. Да, много сме стръмно. Най-стръмното място сме. После къде го напустекато го. Ще слезеш по асфалта. Анджелинки. Има асфалт. Трябва да го намерим, да. Как надолу? Да, трябва да има асфалт надолу. От някъде. Да, чак аз се изпитих. Вау, акулата. Акулата е тук, браво. Намерихме го. Да, Акулата. Така не може да паднеш от тук. естествено. Никъде не можеш да паднеш, защото Голям. ти си голям.